Това се казва бялът. Той знае, че когато нещата се разпадат, те са бели на цвят. Умората се промътва, когато двама души мълчат дълго време, а вътрешно водят диалози и всеки знае репликите на другия. Не си ли забелязал как става? Всеки път зимата идва незабелязано, без цветове, с мълчание.